представите си, че нужда за издръжка много по... Да, поскъпването е малко от чистите губи, но... През месеците, разбира се, и на годишна база в това число могат да се видят съответно размерите на заплатата за издръжка за едночленно. Червеното е как се движат средствата за тричленно домакинство. От 2376-22 септември отиват на 2616, т.е. 240 лева повече за 2 години за тричленното и за същия период за 2 години 134 лева за един работещ. Повече 1320 е била 22 септември, 1454 чухте сега септември, а спрямо юни, както казах, има едно левче увеличение. Както виждате за цялата година, между другото, от и март, и септември, и юни, в общи линии, през тази година заплатата за издръжки или средствата в общи линии остават постоянни, около 2615-16 лева за тричленното и 1453-4 за едночленното домакинство. Брутният размер, разбира се, е по-голям, т.е. брутната заплата за да получим тези нетни средства са 1874 лева необходими на този, който сам живее, сам работи и 3331 лева бруто доход на тричленното домакинство и съответно изчисление, ако се поравно получават двамата заплатите, 1686, както знаете, малко по-малко се получава в предвид съответната скала и постоянните разходи, които се делят все пак на 3, а не на 1. Това са числата, както казах, няма някакви изненади, инфлацията се успокоява, индексите на всичките инфлационни индекси, да кажа така, ИПЦ, ХИПЦ и всички останали, също се успокояват и вървят надолу, макар да не са стигнали до негативни територии, т.е. независимо, че намалява инфлацията, цените на някои стоки и услуги, ще видим след малко, продължават да растат, някои спадат, да, затова сме и в такива минималистични нива на инфлационните равнища общо, но все още има групи стоки, при това важни за потреблението, основни стоки и услуги, които продължават, макар и минимален ръст, но нагоре. Следващия слайд, ако обичате, да, това са съотношенията, които винаги правим, колко от наетите или по-скоро осигурените лица, работещи по трудово и служебно правоотношение по размера на осигурителен доход, са под необходимите средства за издръжка за един работещ като брутен размер, разбира се. Виждате, те намаляват спрямо август миналата година, за която са данните последните от НОИ. Имаме едно чувствително намаление, бих казал аз, от около 120 000 души. Виждате числата на екрана. 1 764 000 са били под заплата за издръжка минали август. Сега са 1 645 000, т.е. около 120 000 по-малко са тези, които не успяват да получат средствата необходими за издръжка, което е добра новина, разбира се. И тези, които растат пък над заплатата за издръжка, виждате червеното столбче най-в дясно, приближава 38% от около 32% през миналия август. Тук обаче лоша новина е, че до 1000 лева продължават да са сериозен процент от българите, около 32%, колкото са били, т.е. повече са били миналия август, както разбрахте, тъй като част от тях са преминали над заплатата за издръжка, но все пак са 32%. При 41 минали август намаляват, но са 844 000 души. Т.е. поредът говори с работодателите по медиите, има ли надежни данни за нископлатените работници, няма ли, откъде идват тези данни, не идват ли. Едно от достоверните данни е тази, защото до 1000 лева осигурителен доход очевидно не те прави нищо друго, освен нископлатен работник, да ни кажа работеш беден. И числата са тези. Данните, които ние вземаме от НСИ, които не се обявяват публично, но министър Иванов ги цитира отново от любов към спорта да уточним числата,
Министър Иванов ги цитира вчера, мисля, че на Министерския съвет, защото са официални данни на статистиката, но се получава срещу заплащане. Затова може би някои от работодателите не са си направили труда да ги получат и твърдят, че няма данни. 437 000 души са до минимална работна заплата, включително и на минимална работна заплата, работещи българи. Така че това са числата и хубави, лоши са такива и в същото време продължават да бъдат според нас тревожни. Една трета от работещите, щом са на осигурителен доход до 1000 лева, нещо не е вред. Да, сигурно там има и сива заетост, т.е. има и хора, които получават нещо в плик. Всички предполагаме и знаем, че е така, не знаем и колко са, къде са, но въпреки всичко, дори и така да е, пак нещата не са никак розови.